Балдъза ООД представя Ваню Дребния, Къцю Кацарина, Любен, Любеница. Сега това зайка, бе. Теменушка магазинерката. И... Супер! Айде, къде е зайка? Пусти го, да! Супер! Аспирин. В епизод 4 на сериала. Заключена къща! Браво, каквото майче беше затворена. Миналия епизод Къцю Кацарина, Любеница и Супер Аспирин ходеха по канавките, за да търсят своите приятели, които се опитваха да избягат от тяхната. Заключена къща! Добре, то беше затворено, ама нищо. Накрая те се срещнаха, но по пътя нямаше необратими обрати. Ей, как се радвам, че сме тука! Аз се радвам повече. Не пойде от мене! Отирано! Аз се радвам едно! Ех, приятели, никой от вас не се радва, че се намерихме повече от мен. Ти не искаш да ни заключваме? То същото. Добре, хайде сега да измислим план за бягство. Кинефа. Аз мисля да видим! Значи, правим се на купчинка и се опитаме да избягаме. Става ли? Ех, какъв брилянтен план, теменушки. Става. Ех, да беше тук и кораба. Да! А на купчинката аз съм надолу! А аз най-отгоре. Добре, да започваме тогава. Ой! Айде! Почти успях! Извинете, че паднах. Какво става, нещатно мазно, колко мамичката ти. Не ли стига като в тая къща? Добре, де. Стига обижда, бе. Иска да се измъкнем от тая. Затворена къща! Аз съм доволен ли си? Много. Айде тук. Аз предлагам един план. И аз, значи, първо нека направим така, от тука, и да се опитаме, нали? Оп! Така. И ти по нас се покатериш, искаш ли? Еми, ще се опитам. Ой! Ще се опитам, нали, да избягам. Добре, опитай! Как се опитаме, нали? Оня път не проработи, да не дойде някой от друга. Да не дойде. Ма няма аспирин, дори и тя да не дойдеш, няма аспирин. Ей, идиот майса от там, ама! Съм тя чистика, не па, че влизам вътре! Добре, ако не съм ти, съм да панака от тук тия мазни. Пип, нещата пип! Ей, по-леко де, бабо! Оня че влева в туалетата, бъбайте! Къде е по-бързо? Айде! Добре, трябва да се опитаме да избягаме! Айде! И прехожи на улица минава, и тогда наверняка друг запляш от облака, и кузнечик заиграется на скрипки. Айде, тръгвайте, айде по-бързо. Побеш това? Това майче беше чебурашка. Те трябва да руся. И аз така си мисля. Кара! Какво дошла? Къде Гена? Да не дойш с малко и крокодила Гена. Опайде! Ай, вижте какво намерих тук. Ой, това е идеално срещу някой от вас. Какво ли обаче прави това туркенев? Вижте да!
Айде да опитаме нещо тук. Да видим какво се прави с него. Чакай, бе. Ма това къде трябва да сочи? Не знам, май да... Ама той изчезна, бе. Ей, добре ли си, любенице? Лубеница, обаре! Лубеница! Дай първо аспирин, аспирин! Аспирин! Два, три. Благодаря, първо да те принеса, обаче тебе. Айде, стай всички стане, айде, бейте побързо тука. Измъкнят, айде. Браво! Успяхме да избягаме от кенефа. Обаче кога ще избъкнем и от цялата? Заключена къща! Абе, не се научи, че е затворена, бе. Нищо, айде, чао. Айде, стига! Защо стига?